Does this darkness have a name? This cruelty, this hatred? How did it find us? Did it steal into our lives, or did we seek it out and embrace it? What happened to us? That we now send our children into the world like we send young men to war, hoping for their safe return, but knowing that some will be lost along the way. Къде изгубихме те през този мрак, бе, Ерчо? Какво се сторил, че толкова бързо ни напусна? Стоя наблюдавам непознатите хора около мен. Стоя наблюдавам твоята половинка. Защо тя не цъфти като през миналата есен, а стои затворена между четири стени и се пита отново: къде си ти? Ще разкажа на всички тази градска легенда. Няма нужда от актьор, това не е филмова лента. Ще разкажа за вас, колкото и да боли, и как разбиха ви мечтите онези дяволи. Като самотник скиташ из гората. В тази битка загуби добротата. Братле, къде отведе те съдбата? Да търсиш щастието си в нищетата. Купнем, човече, да се върнеш пак. Защо животът се държи като глупак? Кажи къде е сбърка, кажи ми дума две. Кажи, приятелю, плаче нейното сърце. Какви думи трябва аз да измисля? Ти си отиде, а тя все още го осмисля. Никой не спори шеговито с нея. Върни радостта, скитнико на твоята фея. Гърми шампанското в този късен час. Стан се забавляваше ни ти и всички нас. Така че тази песен със спомени ще я накича. Както смъртта надолу ни завлича. Няма да отричам, познавахте, но не добре. Но от другите научих, върха си бил, братле. Нека да разкажа за първата ви среща, без да губя смисъл и всякаква друга надежда. В дискотеката танцувал си пред нея, включил си целувки, защото си искал нея. Успял си по този начин доста сполучлив, но злата магия искал там долу да заспиш. Тежки думи си чувал и ти, нали? Непоносими, както винаги. Живееше и опознаваше света, но за секундичко приключи ей така. С надежда да се върне ще останем ние, а тя какъв лек трябва да открие. Хайде, Ерхан, отвори ги те с очи. Любимата от този кошмар събуди. Единствен беше за родителите твои, но разби мечтите техни, когато очите си затвори в онази тежка катастрофа. Смъртта, човече, и тебе те докопа. Тишината наша и свежите цветя описва тази твоя несправедлива съдба. Почувай в мир, където и да бродиш. Сега си ангел и твоя ред е да водиш. В миналото с близките ти ще бродим, докато тази черна чума успеем да изразходим. Но няма как да те върнем, аз знам, свеждам глава. Не можем да те върнем за това. Дай ми знак, че ме чуваш в този миг. Чувал ли си този жалеещ майчин вик? Достига съм задавал безбройните си въпроси. Сигурно и тебе те боли, Боже, прости му ти. Почувай в мир. С тази песен те изпращат твоята любима Бети, нейната добра приятелка Мая, близките, познатите и приятелите. Нека спрем войната по пътищата и стоп на агресията в училище.